Здравейте, аз съм Веси. Аз съм Павло. Ние сме обучители в Градския превентивен клуб. Днес ще ви представим какво са психоактивните вещества и как се класифицират. Психоактивно вещество разбираме всяко вещество, което влияе на нашите мисли и чувства, променя нашето поведение и има потенциал да създаде зависимост. Тези вещества могат да бъдат легални, т.е. са разрешени от закона, и нелегални, забранени от него. Когато си говорим по тази тема, е важно да знаем няколко ключови термини, като толеранс, злоупотреба, зависимост и абстиненция. Какво е злоупотребата? Злоупотребата е модел на употреба, която води до сериозни здравни и социални последици. Толерансът е постепенно покачване на дозата от даден наркотик с цел да се постигне първоначалният търсен ефект. Едно от основните понятия е зависимост. Това е силно желание или чувство на вътрешна принуда за употреба на психоактивно вещество. Абстиненция. Това е състоянието, което предизвиква болезнени и неприятни усещания при отказване на дадено наркотично вещество. Причините, поради които младите хора започват да употребяват психоактивни вещества, могат да бъдат различни. Любопитство или проблеми, свързани с някоя любовна история, семейство, приятели или училище. Също така причина може да бъде принудителната употреба. Причината може да е свързана и с доказване пред нови хора. Често пъти човек може да бъде подлъган от обкръжението около него. Според това как действат дрогите на нашата централна система, те могат да се класифицират в три различни групи – стимуланти, депресанти и халюциногени. Стимулантите са тези, които предизвикват еуфория, ускоряват сърцебиенето, повишават енергията и кръвното налягане. Те са тези, които премахват границите на човек и неговите задръжки. Примери за тях са никотин, кокаин, екстази, метамфетамин, амфетамин или други. Другата група с противоположно действие, това са депресантите. Те потискат дейността на централната нервна система. Започват да забавят дишането и сърдечната честота, намаляват чувството за страх, гняв, тревожност и болка. Примери за депресанти са алкохол, хероин и различни лекарствени продукти. Последната група наркотици са халюциногените. Те влияят върху нашите възприятия – зрение, слух, обоняние, болка. Те предизвикват халюцинации. Под този термин ние разбираме объркана сетивност, преживяване на цветове, звуци, миризми, които в действителност не съществуват. Примери за такива наркотици са мескалин, LSD, магически гъби и други. Една от най-често употребяваните дроги сред младите хора е марихуаната. От своя страна, тя може да се причисли към всяка една от тези групи, в зависимост от ефектите, които причинява. От друга страна, канабисът се нарича руска рулетка, тъй като при някои хора може да се отключи психично разстройство, като психоза, депресия, шизофрения или биполярно афективно разстройство. С Павло ви изброихме и обяснихме доста термини, но едно е най-важно, а именно живейте здравословно и ценете живота си. Следвайте мечтите си без наркотици. Ако ви е харесало съдържанието в този видеоклип, последвайте ни за още. До скоро! Причините, поради които младите хора започват да употребяват психоактивни вещества, могат да бъдат различни. Например, някоя любовна драма. Любовно изнасилване на Не, просто заби. Не се оправят света. Причините, поради които... Без като се смееш и ти обира твоя смях. Не се смехуркай, изкарай микрофона. Съжалявам, не може да каже смехурка. И се търсят. Но крие и опасности. Не. Марихуана
Каква не? Не, ми тръгвам на някъде с някаква импровизация и някаква глупост забивам. И си казваш не, ма вместо на умя казваш... Не, не,